Какво щеше да стане, ако съществуваше космическо явление, толкова мощно, че би могло да бъде в пространствена времево изкривяване и да погълне цели звезди? Сега си представете, че това е образът огледало на космическия гейзер, изхвърлящ енергия и материя в пространството. Добре дошли във вълнуващия свят на черните и белите дупки. Това са области в пространството, където гравитацията е толкова силна, че нищо не може да избяга от хватката и дори светлината. Представете си водовъртеж, но вместо вода в пространство и време, които се въртят в безкрайна бездна. Това е черна дупка за вас. Черните дупки се образуват, когато се раждат от останките на масивни звезди. Когато такава звезда изгори ядрения си горив, тя преминава през супернова експлозия. Това катастрофално изригване може да предизвика ядрото на звездата да се срути под собствената си гравитация, образувайки черна дупка. Сега за момент си представете обратното на черната дупка. Това е, където концепцията на бяла дупка влиза в игра. Ако черната дупка е вход към бездънна пропаст, бялата дупка е изход от неизвестна реалност. Това е област в пространството, където нищо не може да влезе отвън, но материята и енергията могат да избягат от нея. Представете си гейзер, който постоянно изхвърля неща, подобно на вода и пара, но вместо това в пространството и времето е енергия и материя. Докато черните дупки са широко приета част от модерната астрофизика, белите дупки остават главно теоретични. Те съответстват на уравнението на Айнщайн за общата теория на относителността и имат същите свойства като черните дупки, но в обратен ред. Въпреки че се провеждат изследвания и наблюдения, белите дупки все още не са били засечени. Защо тези космически явления са от такъв голям интерес? Защото те може би съдържат отговорите на някои от най-задълбочените въпроси за нашата Вселена. Те могат да предоставят по-добро разбиране на законите на физиката и дори да държат ключа към обединяването на квантовата механика с теорията на относителността на Айнщайн. За да обобщим, черните и белите дупки са две страни на една и съща космическа монета, едната е алчен космически звяр, а другата е теоретичен космически извор. И двете са завладяващи, таинствени и продължават да разширяват границите на нашето космическо разбиране. Благодарим ви за вашето внимание. Надяваме се да ви е било интересно. За повече подобни видеа, се абонирайте и харесайте клипа. Може да ни последвате във Facebook и Instagram. Беше ни приятно и до нови срещи, Астроклуб БГ.